Аз съм Денис и в това видео ще ви покажа моята сутрешна рутина. Какво правя като стана? Аз станах преди 20 минути. Някъде там. Станах, хапнах малко и веднага започнах да снимам. Ще покажа какво използвам за лице също. Дори, както виждате, съм леко рушила, защото не съм стресал, разбира се. И нека да сложи някъде камерата и да започнем с видеото. Сложих камерата най-сетне. Време да си срещам косата. Аз взимам специална четка. Котката ми тук шуми, защото яде. Ето, чува се. Срещам си косата. Добре. Няма да я бавя, като се среща, ще се веда. Срещах съм и каквото сутринта слагам ето това. Олиозък. Това за краищата, имам две на Пантен и на Глис. Нека ще сложа на Пантен. Глиса вече е свършил, почти има за 5-6 пъти слагане. Както е първо. Не трябва много, 2-3 кръскания. Размазвам около ръцете и слагам и на краищата. Мирише на шампуана. Ден. Слагаме така. Както виждате, моята коса е много пувкава. И ще ви покажа кой е виновен, като е така добре косата ми да е пувкава. И ето този е виновник. Това е Глис. От този шампуан по-добър не можахме да намерим тук. Аз съм в Германия и не можах да намеря по-хубав шампуан от Глис. Сега в момента принцип си ползвам и този на Глис с олио, но не свърши и взехме друг. Дори не мога да прочета. Ето и този синия, пак е много добре. Аз се изкъпах вчера с него и се вижда каква ми е пукала косата. И е много меко. Сега. Не. Сега котката ми гледате, всяко ще направи. Дойде тук му е туалетната и ще започне да вичка в туалетната си. Показвам ви какво използвам за лице. Чакайте, сега се върна, че трябва да намеря. И това използвам за лице. Когато се събудя, с витамин С на Исана, наистина много добре. Се не мога да отворя, защото ми мокри ръцете. Слагате сега пишка. Единственото нещо, което не направих да снимаме, да си измия зъбите, да си избрием ръцете. Това е, което не снимам. Сега слагаме и тук. Слагаме и тук. Мириши наистина много хубаво. И ето и тук се слагам отново. Това сложихме и сега трябва да разнесем. Ако ще си купувате такова, да знаете, не си чудете защо първоначално лепни на кожата. То просто си такъв продукт. Първите 20 минути лепни кожата и после се успява. Аз се го разнася добре. По цялото лице. В принцип прочетах, че това става и за крака, ръце, за всичко. Размазвам. Ето как започва да става бяла, не трябва да става тъй. Значи сте го размазали прекалено много.
много се кефя на косата и косата ми пак се разруши. Тя просто е така. Кефи се, защото шампана я време пускават. Размисляш? Да, аз съм кажеш на хората, бе. Да видят как си красавен. Него сега е здрав тук. Мисля си, че ще го къпи. Няма да те къпи, мама, няма. Тук ли искаш? Не върху пера. Той, върху пера. Ето, сложих си. Там. Ще ме оставите ли? Добре. Сега. Следващото нещо е. Пръскам се с това на Рексона. Много хубаво ме реши. Ах, тъмто. Тъмните. Сега се кремчи за ръце. И сега да го показвам. Сега до момента съм с пижамите. С крем за лице. Искаш ли кремче? Тук си върху перанията и ма гледа. Го правиш. И разнасям крем. Томи, какво правиш? Я да видя. Размазва го добре. Аз съм с пижамите, се малко ще се провърка. В котето ми, котето ми, котето ми, котето ми. Само ми пречи. Добре, нека да видим дали не пропускаме нещо. Слагам си балсам за устни. Сега изчакайте малко. Сложих си устни. Балсам за устни на нивел. Койчето. И сега остава само да се провлека. Аз, както виждате, нямам голяма достатъчна рутина. Това е просто при мен. Не прикаме. Не, той! Тя се провлека. И се връщам пак. Тук. Аз се оправих. С тази тениска. Тази тениска най-новата се е носила 5-6 пъти. Аз стоя в гардероба ми около 1-2 години. Стоите и се облякох един клин, който ми е. Ето, който ми е на 3-4 месеца. И това беше моята рутина. Благодаря ви, че гледахте. Оставете един лайк, ако ви е харесало видеото. Ако ме харесвате и харесвате видеото ми, можете да се абонирате за канала ми и ще получавате известия, когато кача ново видео. И това беше от мен. Чао!